Маскарадните игри по българските земи идват до нас от древни времена, когато човекът чрез магически практики е търсил своето място в космическия ред. В началото на третото хилядолетие тези игри са живи в Пернишкия регион. Денят Сурва, 14 януари, Народната нова година, е най-големият празник за населението от Пернишко. Той се отбелязва чрез традиционни маскарадни игри, в които участват няколко хиляди души от десетки села. Наричат ги сурвакари, сурвашкарие, мечкарие. Някога тези игри са били част от ергенската обредност. Днес в тях участват и стотици жени и деца. Ако всеки ден е сурова, на село всеки ден, че е празник, че е пълно тук. 35 човека са в селото, живеят тук. Ама на сурова, като дойда 150 човека. Баща ми беше Бодюбушия. За него я го застъпих. Деда ми беше той звънчар. Па след нас дойда синове, внуци. Щом падне първия сняг, веднага сме в мечкарниците и почваме да правим лиците. Многовековната традиция се предава по естествен път от поколение на поколение. Подготовката за празника започва още през есента, за да могат участниците да съберат естествените материали за маските си – дървени коруби, кожи и рога от домашни животни, птичи крила и вълна. Самото изработване е продължителна и трудна работа. Денонощия наред всеки сурвакар прави своята маска сам или с близки хора. Първо изгражда конструкцията, а после лепи перце по перце, крило след крило, кичур след кичур. Гледаме да се справяме, да върват ликовете в тази форма, където са били от едното време. Младите са много опарани. Маски правиме заедно. Децата и младите хора също участват в тази подготовка. Директно моето момиче е по-запалено и от менека. И ще се правим до гроб, нали бе, тата? Да. Така. Саморъчно направените маски са многолики, колоритни и необикновени. Срещат се зооморфни или антропоморфни образи, но най-често всяка маска съчетава в едно различни чудновати елементи. Невероятно причудливи форми и окраски, фантастични белези и изображения. Празникът започва още предишния ден. Мъжете изнасят нанизите с звънци, за да ги види и чуе цялото село. Те са големи, благозвучни и тежки. В
техния тътен се отразява силата на човешкия дух и опиянението от мъжката дързост. В домовете цари радостно оживление. Майките обличат най-малките, току-що проходили дечица в национални костюми и ги вземат на ръце, за да играят с тях в маскарада. На по-големите също им трябва помощ в приготовлението. Събират се на групи, за кратко време спират в дворовете, за да получат одобрението на най-близките си хора, а после нетърпеливо тръгват по селските улици, за да изживеят неповторимата празничност на Сурова. За децата от Пернишко това не е игра, а зов на традицията. Вечерта маскираните сурвакари обличат костюмите с пришити разноцветни ресни или кожи, обърнати с козината навън. Връзват на кръста си тежките нанизи от звънци. Слагат на главите си чудноватите маски и напускат домовете си, за да започнат своите игри по селските улици и да ни накарат да потръпнем пред тяхната сила и страховитост. Мъже, деца и жени от различни възрасти и различно социално положение играят вихрените си танци под маските. Радостта от празника е неописуема. Основни персонажи в маскарада са младоженците, мечката с мечкар и свещеника. Мощният звук на хилядите звънци отеква през планинските ридове и се слива с този на всички околни села. Огньовете, лумнали в центъра на всяко село, събират потомци, отдавна напуснали родното си място. Техни близки и роднини, приятели и гости от близо и далеч. Те идват в тези дни, за да присъстват на това чудо невиждано, да поиграят с маскираните за здраве и да усетят силата на дълговечната традиция. Общото веселие на маскираните и гостите продължава цяла нощ. Рано сутринта на 14 януари маскираните сурвакари обхождат домовете на селото, за да пожелаят на стопаните здраве и дълголетие. Според обичая, те нямат право да отминат нито една къща от селището. С любов и радост стопаните подготвят за тях обредна трапеза. Посрещат ги и ги възнаграждават богато. Много е лошо в една къща, като има хора, да не ти отворят. Това е зла поличка. Не само за селото, но и за къщите, за фамилията. Добре да спи. Приятно ми е да посетите моя дом. За здраве, за щастие, за радост. Мечката гази възрастните хора за здраве, а сурвакарите играят на двора лудо сурвакарско хоро. Днес и маскираните и стопаните все още вярват, че сурвакарското посещение носи на всички здраве, берекет, добруване и сила.